Здравейте, иделко ми вашия номер за слагане на ламината. Здравейте, да. Искам да сложите ламината възможно най-бързо. Бързо, да. Така ще ми трябва, може би, 2 седмици да ви включа. Много бързам, не може ли за утре? Защо така 2 седмици? То и аз бързам да забогатея. Значи, може сме взаимно полезни. Да, ще се благодаря. Цената няма да е 12 лева. 140 лева на квадрат ви идвам веднага. Утре съм при вас. Не. Ще чакам, ще ви звънна пак след 2 седмици тогава. Ще чакате? Добре. Благодаря ви много, лека, чао. Звънкате пак. Чао. Ако видеото ви е харесало, моля и сложете един лайк за подкрепа. За тези от вас, които имат нужда от строителни услуги, може да се свържете с мен, да ми пишете лично. Лек ден от мене.